От родителите си ние приемаме много неща. Ген, възпитание, обноски, маниери. И за мен е много ценно, че съм успяла да взема и тези неща от теб. Тези дрехи, които аз нося с историята, която ти си им вдъхнала, пишейки вече своята история с тях. Защото аз тази рокля съм я носила в ефир, носила съм я за кампании, носила съм я на рождения ми ден. И аз имам толкова много спомени с нея, които надграждат твоите истории, които ти всъщност имаш с нея. Добре, но ти имаш и други мои рокли. Защо тогава тази ти е любима? Много хубаво ми стои. Виж сега, кройката и материята са много важни, но тук, когато особено говорим за дънкова рокля, поддръжката също има голямо значение и аз много се грижа за нея, за да изглежда тя добре, защото тази рокля е, ако не се лъжа, на поне, може би 10 години, ако не и повече. 15. Да, а виж, че цвета и не е избелял, защото с правилната грижа дрехите остават вечни и затова я харесвам. А представяш ли си някой ден твоята дъщеря да е с тази рокля? Представям си и ще направя всичко възможно да я опазя до тогава.